Заповядайте. Уважаема госпожо Вицепремиер, уважаеми колеги, уважаеми господин Председателстващ! От отговора, който получавам, няма как да бъдем изцяло удовлетворени. По-скоро е видно, че въпросът ми е бил актуален. Диспропорцията, която е налице между администрациите като цяло и в частност администрацията на централно и на регионално ниво в МОСВ е продължаваща. Освен това, другото притеснително за мен е, че се внася диспропорция между отделни структурни единици вътре в самото министерство след стъпките, които са предприети. Да, това е добре, че са направени тези стъпки. Се вижда, че заплатата е някъде към 1300 лева на тези структури, където тя е увеличена със съответните актове. Но да ви посоча само, че средната годишна заплата по данни на Националния статистически институт за 2019 година за сектор Държавно управление е 1426 лева. Тоест, и след увеличението на заплатите в структурата на МОСВ, спрямо 2019 година, увеличението от 2020 година е с над 100 лева под това ниво. Така че трябва да се продължи тази тенденция, да бъдат изравнени заплатите. Още повече на фона на това, което вие посочвате, че има изключително голямо текучество в централната администрация на Министерството на околната среда и водите. Това го казваме от позиция на опозиция, че структурите на МОСВ са изключително отговорни за политиките, които се разширяват, за дейности, които извършват. Те първо имат на експертно ниво функциите, задълженията да формират съответните политики, след това да се реализират и не на последно място да се контролират. Виждаме случаи, както е в Сърбия с отпадъците. Ако има достатъчния, само едно-две изречения, ако има достатъчния административен капацитет, всички сме убедени, аз съм убеден, че този контрол ще бъде много по-ефективен. Естествено, необходимо е гражданско съзнание, но контролът си е необходим. И с оглед на това, днес пледирам и ще продължим да следим тази диспропорция и тази некоректност спрямо тези служители да бъде преодоляна. Благодаря. Благодаря. Дуплика ще ползвате ли, госпожо Николова? Заповядайте.